Уала, какъв е този хеликоптер, ла? Това става анбоксинг антилопи. В днешното видео ще отваряме мистериозни снактове за момченца и за момиченца. Не знаем какво има, това ще са вкусовете на нашето детство, аз така го виждам. Имаме зайо-байо, хора. Това е... Искам някой да ми каже, който не е ял зайо-байо или като малък не си е взимал, тогава беше Lucky Boy, Lucky Girl. Той сега има Lucky Boy и Lucky Girl. Ако искате следващото видео да отваряме и Lucky Boy и Lucky Girl снаксове, напишете долу в коментарите и Ива лично ще се погрижи да ги намери. Да, може да ми пишете откъде мога да ги намеря. Но сега във всяко едно от тези пакетчета има мистериозна играчка, като всеки път съм се надявал да ми се падне нещо от корицата, от опаковката, но никога не ми се е падало това. Винаги за някакви татуировки, стикери, глупости. Верно ли? Да. Аз преди като малка ги опипвах много самите опаковки, за да напипам дали вътре има голяма играчка и ако има голяма играчка, него се избира. А то реално малко тия зрънчевци играят ролята на стириопорените в кутиите, дето да не мога да се щупи играчката. И просто го правят мазно. Да. Обаче после имаш и зрънчето да си ядеш. Според мен първо да отворим това синьото за момченца, така пише. За момченца. Пише с играчка за момче. Значи, според мен това са пълни глупости. Ако искате такъв тип играчки, може да си ги вземете и ако сте момичета. Все тая е. Аз си играех с такива предимно като малка. А пък аз имах всички Дисни принцеси, така че... Но преди това не забравяйте да ни последвате в TikTok и в Instagram на Денислав Димчев и на Ива Мандичева. Така, затвори си Ива очите и аз ще ги размешвам и ти трябва да избереш едно от двете. То беше ясно. Взех го твоето. Айде да го отваряме тогава. В опаковката има някакви войници, има някаква пожарна, количка полицейска. Да ми се падне количка с такова с батерики или с дистанционно да се това ти се пада срещу 120 лева в магазина. И аз се надявах зрънчето да ми ги даде. Миризмата на пластмаса и зрънчо. Спомени. Айде. Ой, това бе! Падна ти се! Падна ми се цялото паковката ли бе? Падна ли се така? Какъв е този хеликоптер, ла? Не, и сега няма да мога да го отворя. Успях! Чакай, падна. Я ще ги паднаха на масата, тя поне е чиста. Ма та много голяма играчка, бе, ние даже не сме ги опипвали. Ние просто те са станали някакви модерни. Гледай с някакви адекватни опаковки. Преди имаше само това целофанче и до там. И опаковката и играчката са мазни. А сега вече не. Да, сега, чак. Охо, това са точно войничетата. Не баш. Абе, какво не баш? Гледай. Мале, верно бе. Гледай. Не мога повярвам, че тъмън казах, че никой не ми се падне, защото от опаковката и то ми се падна. Има си танкче. А дали мога да ще прави? Нареди ги. Значи, така. той един е лейтенант ли как се има два близнаци. Те са близнаци, добре. Да. Доволна ли си? Да. А на какво има вкус това? Не гледам то. Дай да пробвам. Не. Дай малко де. Дай да го пробвам де. Между другото, честита баба Марта. Айде, разсеях я. Нека да пробвам и аз. Има си вкус на зърнчо с масло. Аз ще ви кажа, най-много обичах зайо-байо с лук. С лук? Да. Аз има един царевичен, дето ми е много любим. Това е това. Не, един пише царевичен. Добре. Не този. А сега искаш ли да си отвориш? Човек, не мога повярвам, че ни се паднаха верно играчките от това. Много са яки. Да, и с този танк моля влезнат вътре. Айде. Добре, нека да разгледаме какво има тук. Тук има някаква кукла, някаква Дисни принцеси китара, Hello Kitty, коронка, барбита, папагали. Защо женските играчки са толкова по-интересни? Даже не са им стигнали тук да ги покажат и отзаде са извадили някаква крава и още някаква кукла. Кое искаш, кравата или куклата? Ами кравата, май. Ма усещам, че е нещо голямо. Голямо, не? Вече може да се пуснат такива големи играчки.
Какво е това? Това е федербал. Верно е! Верно са нахакали в това федербал. В Зайоба никога нямаше да преценя, че вътре са нахакали федербал, човек. Една или две такова има. Една хилка. Една хилка. А не, две са. Ало, само може да играем. Айде. Две са, бе. Ето, отваряме мазния плик, за да останем с немазния плик. Да, бе, вече направя такъв апгрейд. Две са, бе, гледай. Чакай, че на мене па са ми мазни пръстите. Не, моите бяха, не е лесно, знам. Така. А това, ако нямате с кой да Ето, играете... виждаш ли, това само потвърждава, че взимаш си момичешки зранчо, а в същото време има играчка, която всички може да си играем. Буквално момичешкия е 300 пъти по-як, аз ви го казах още преди да го отвориме. И най-интересното е, че това, ако нямате с кой да играете, лятото става и за мухобойка. Примерно, ако казвам някакви мухоболечки. Гледай. И супер, също всичко ефективно. Гледай. Дени, върна детето в себе си! И честно да ви кажа, не разбирам защо има и пинг-понг топче. За да си... Виж, може така. Браво, Иве. Айде! Ма федербал си играе с перо. И ти па си да оточен. Айде, давай пари федербала. Повече от това няма да стане. Не, тази играчка е 10/10. Пробвай чипса, какво мислиш? Зранчо. Същия път, като предишния. Така че... Бетер децата, ако видите около нас какво е, всичко е в зранчо, играчки и опаковка. Имаме още 2, така че останете до края на видеото. Преди това имате 5 секунди да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. 5, 4, 3, 2, 1, цъкни червения бутон 0 и продължаваме с следващото зранчо с играчка. Айде, Иве! Остават ни 2. Пак имаме момиче и момче. Да. И този път мисля да отворя момичето. Добре, давай. Видях колко... Я да има, тук пък са вече с някакви други картинки. Значи тук има вече коли по тях, някакъв чайник. А дали има разлика между това и другото? Да, защото това са май по-големи играчки, ако не се лъжа. Да, виж, самата опаковка е по-голяма. Да, значи тук трябва да са нещо по-малко. Виж, има някаква... Какво е това? Калинка? Богомолка! Има чадър! Дано ти се падне чадър и да отлиташ. А имаш ли разлика в цената? Не знам, ти плаща. Това мирише повече на... Лялба. Това ме ще хапна първо малко. Ма същия вкус ли има като другото, или? Не. Онова пише нещо хит, да не е някаква храстоска между Зайо Байо и още нещо. Не знам, но... Имаме... Какво е това? Линейка ли е това? Чакай, че си цялата станал зранчо. Какво? Линейка. Това прилича на спринцовка. Какво е това? Детска спринцовка. Стига. Оу! Татка ти трябва магистратура само да разбереш. Те са цели 2 играчки. Едното е... Едното е химикалка. Това ако бях в училище, ще да съм най-щастлива. Имаш и... Начиса. Това вече е някакъв мазен топ. Имаш линейка. Представяме си, че не е смачкана. Тя с някаква картинка ли е? Да, как да не, виж, на картинката има някакви костенурки, животни, работи. Има гасеничка. Чакай да ми пипа химикалката. Чакай, има и такова и тапичка. Вау. И какво правиш с тази химикалка? Пишеш. За момента не пише. Може би ръката ми не е най-доброто място. Но да речем, че би трябвало да пише. Трябва да пише. Това ма е идеята, но не пише. Ама тя е за някакво топче на нея. Имаш такова като калинка, виж, много е сладко. А това не е ли, ако го сложиш и е така да стои? Той е гъбка, бе, не калинка.
Това е толкова яко. Аз ще я разпиша после. Тя си е за тебе и без това. А това какво е? Чакай. Не знам. Шнорхил да не е. Аз нямам никаква идея това какво е. Първо на първо това е динозавър. Виж, това е дълъг динозавър. Ама... Успяваш ли? Е така. Събираш го. И сега не знам какво правиш ти. Не мисля, че това можеш да го надуеш. Не мисля и аз. Я го надуй за опашката. Не. Ако някой може да ни каже какво е това, да не е сламка, бе! От коя? Не. Свирка? Не. Защото виж, че тук има дупка, гледай. Ма тук има две дупки, има и на опашката и отдолу. Я свирни. Ма не става, пробвах. Свирни пак. Наобратно. Не. Не. Може би е такова за... Нерви. За нерви, да. Като имаш контролно и да пречиш на всички да си... Опа! Леко го... Ти се кати динозавъра. Да. Но наистина не знаем какво е това. Може да ни пишете. Какво е това в коментарите. Да, ще сме много благодарни да разберем какво е това. Преди Ива да го е счупила съвсем. Според мен е сламка, не знам що. Не е сламка, защото тук няма отвор. Тя е сламка само с един вход. Така, имаме химикалка. Това... За момента Федърбала толкова много бие. Да, Федърбала печели. Играчки, че... Не знам, да не отида да отвориш нещо... Много яко. Опа! За момченца. Я да видим какво има вътре. Не разбирам защо са решили, че момченцата искат само багери, самолети и коли и трактори, като буквално съм сигурен, че да, кефът се на тия неща, Ма Федърбал е най-яко. Ама ако сложат вътре някакви фигурки и работи, мисля, че много повече ще се харесат. Защото женските има Федърбал, човек. Има Федърбал и химикалки. Да. Практични неща. В мъжкото има трактор. Какво ще го правят този трактор? Айде сега да видим дали ще ти се падне трактор. Да, но не. Я? Къде е играчката, бе? Айде! О, чакай. Какво? Какво? Какво е това? Я? Много хубаво. Чакайте. Нека да видя какво е аз. Добре. Това е пистолет. Ама има ли съчми? Не. Май стрелваш ластици. Верно ли? Има ли ластици? Има един ластик. Май като го изгубиш си до там. Си до там. Трябва да ходиш да си купиш или от връзките с Магданос, дето си купуваш и да си имаш ластиците от там. Кой купува връзки с Магданос? Мама. Аз не. Ама може и копър, примерно. Ако купуваш от магазина, няма ластици. Та! Айде. Нямам никаква идея какво се прави тук, ако трябва да съм честен. Ако някой може да ми даде инструкции, ще... Чакай. Стой! Стой малко. Така, окей, със сигурност това е за украса тук. Мисля, че... Какво се прави с това? Какво е? Мисля де. Май го слагаш това така. Това тук го заслагваш на тези работи. Аре, бе. Така. И сега... То ластик. Аз нещо не разбирам. Та играчка е щупена. Тя просто е щупена. Поред мен, знаеш какво? Използваш тази част тук горе, по-сигурно ти е. И какво правиш? Затягаш го и
Какво? И нищо. Чакай, че аз чак се концентрирах такова да се опитам да разбера какво се случва. Значи това трябва да дърпа еластика. Това трябва да дръпне еластика и като го пуснеш и да го изстреля. И то да тръгне. Да. Обаче не мога да разбера по какъв начин работи това нещо. Значи мисля, че трябва да си малък гений. Сигурно. Я да видя аз. Това май е само за украса. Не. А ти нещо фана повече от мене ли? Не знам. Така. Го сложим. Ти сега ще разбереш как работи. Мале, ти ще разбереш как работи. Едва ли да е, но все пак. Едва ли да е. Според мен трябваше да купиме друг пакет. Това трябва да се махне. Не мисля, че трябва да се махне. Що виж, че е такова лесно махащо се? Ивето цялото е направено от такива неща. Окей. Но... Чакай сега. Хубаво помисли. Ако някой знае как работи, да ни пише в коментарите. Чакай! Не се предавам толкова лесно. Ама то не тръгва това. Ама той какво трябва... Аз не мога да разбера, защото това де факто стига до тука и не избутва това цялото. Според мен това трябва да се изстрелва. Не, затова имаш това. Или е тая част. Ти трябва да изстрелваш пластик. Не знам. Не работи. Напишете ни как става това. Заедно с това отива за покука, ако не ни кажете какво се прави с него. Да. Абонирайте на канала, ако ви е харесало. Това беше всичко от нас. Ако искате да отваряме и Lucky Boy, абонирайте се за канала и напишете, че искате точно такова видео. Също така, моля ви се, не ни оставите в невидение с тези играчки. Ще оценим да ни кажете как се играе с тях или поне някаква бегла идея, какво трябва да правим. Браво, Дени! Браво, бе! Също така, не забравяйте да ни последвате в Инстаграм и в ТикТок на Денислав Димчев и на Ива Мандичева. Обичаме ви и ще видим друг. Весела баба Марта, честита баба Марта!